Can you see me in the mirror? Yeah, I can see you perfectly. I'm sorry, how is that possible? Ами всъщност, за да разберем как огледалото отразява неща, които не вижда, трябва първо да разберем как изобщо работи. За да настъпи отражение се нуждаем от три неща. Огледало, обект и източник на светлина. Телата отразяват светлината, която попада върху тях във всички посоки. Нека проследим пътя на един лъч светлина. След като попадне върху обекта, той се отразява към огледалото, откъдето попада в нашите очи. Естествено, ако се намираме на неговия път. Отражението на обекта, което ние виждаме, се нарича недействителен образ. Той е недействителен, защото се получава от продълженията на лъчите, отразени от стъклото. Нека сега поставим преграда между обекта и огледалото. Както казахме, обекта отразява светлина във всички посоки. Част от тези лъчи попадат под малък ъгъл спрямо огледалото и се отразяват директно към нас. В случая камерата. Така че огледалото не трябва да вижда това, което отразява. Нужно е единствено светлината, отразена от обекта, да пада под правилния ъгъл. Мислете си за фотоапарати, бинокли и дори перископите. И не се притеснявайте. Все още няма доказателство огледалния свят да съществува.